Добър вечер, уважаеми зрители! На 1 юли вие сте с новините на кабелна и интернет телевизия Средногорие Медиа. На 30 юни жители и гости на Челопеч отпразнуваха празника си през Света неделя. В неделния ден в парк Корминеш се събраха множество жители, гости и приятели на Челопеч за организирания празник. Паркът едва побра желаещите да празнуват. Официални гости на празника бяха ръководни кадри и представители на големите предприятия от района, кметове на съседни общини, общински съветници и други. Водещ на програмата беше актрисата Албена Михова. Тя поздрави всички с празника. Празникът започна с издигане на знамето на Челопеч от знаменосците на основно училище Свети Свети Кирил и Методий под звуците на химна на селото в изпълнение на вокална група Средногорски звън джуниор с ръководител Невелина Сараджова. Празничната програма откриха младите танцори от танцова формация Димитров от Нова Загора. Момчетата разлюляха сцената на Корминеш и предизвикаха бурните аплодисменти на публиката. Програмата продължи с поздравителен концерт на Свилен Тодорински. Изпълнителят поднесе китка народни и популярни песни, подкрепен от камерна танцова формация. Пред сцената се извиха кръшни хора. Приветствена реч към всички присъстващи отправи кметът на община Челопеч Алекси Кесяков. Той благодари на всички, допринесли за организацията на събитието и пожела на гостите приятен празник. Ние, челопечени, сме умни и практични хора. Правиме си сметката, че вместо да почитаме един, по-добре да почитаме всички свети. По този начин през годината, ако добре сме се представили на този ден, имаме правото и възможността да се помолим на всеки и да получим очаквана от нас помощ за нашите дела. Затова сме избрали и днешния празник на този ден. Благодаря на всички, които са тук и ще почетеме заедно си свети, за да може цялата година да ни бъде успешна и ползотворна на всички присъстващи, разбира се. Нека да се повеселиме и да почетем си свети. Честит празник! По стара българска традиция беше приготвен и празничен курбан. Негов майстор беше шеф Илиан Алексиев. Традиционното ястие беше осветено от отец Спиридон и раздадено на присъстващите за здраве. Организаторите се бяха погрижили и за мълчуганите. Имаше аниматори и забавления и за най-малките, които можеха да скачат на батут, да играят организирани забавни игри. А най-забавната игра беше с пяната, където мълчуганите хем се забавляваха, хем се разхладиха. Празничната програма продължи с изпълненията на кулинарска духова музика. Въпреки високите температури, кръшните хора изпълниха пространството пред сцената. Изненадата за празнуващите в концертната програма беше изпълнителката Емилия. Тя накара публиката да танцува пред сцената и пее заедно с нея. Празникът продължи до късните следобедни часове, а празнуващите получиха поздравителни адреси от национални и местни институции и фирми. На 29 юни, в деня на светите Петър и Павел или Петров ден, своя празник отбеляза село Душанци. Множество жители и гости на селото се събраха в центъра, за да се повеселят заедно. Официални гости на празника бяха кметът на община Пирдоп Ангел Геров, председателят на общинския съвет Кристина Петкова, представители на местната власт от района, общински съветници, ръководители на институции и организации, представители на едрия бизнес. Програмата започна с химна на България, а кметът Златка Кънева поздрави с празника, като пожела здраве, добри дни за Душанци и неговите жители. Кънева изказа искрени благодарности на спонсорите на празника за оказаната подкрепа. Кметът Ангел Геров и председателят на Общинския съвет Кристина Петкова също приветстваха празнуващите и пожелаха здраве и много добро настроение в този ден. Поводът беше използван за връчване на почетен знак на община Пирдоп на Дойчо Иванов. Отличието се връчи за активното му дългогодишно участие в обществения живот на общината в областта на културата, литературата и журналистиката и във връзка с неговата 70-та годишнина.
По традиция подаръци и грамоти от кметство Душанци получиха и обществено активни граждани на селото, както и спонсорите медодобивната компания Община Пирдоп и Павел Николов. С богат поздравителен музикално-танцов спектакъл се представиха самодейните състави към читалище Светлина в село Душанци. Двете танцови групи с ръководители Павлина Николова и Денис Берберов и женският тригласен хор с ръководител маестро Кузман Кузманов. Със своите изпълнения малки, големи и още по-големи самодейци предизвикаха бурните аплодисменти на публиката. Гости-изпълнители бяха певицата Мариета Петракиева и оркестър Славяни. В двора на църквата Свети Свети Кирил и Методий беше приготвен курбан, който беше осветен от отец Спиридон и беше раздаден на присъстващите за здраве и благоденствие. Празникът продължи с много веселие и настроение през целия ден, а вечерта цветни фойерверки озариха небето над Душанци. В навечерието на празника на Душанци Петровден в селото беше почетена годишнината от рождението на революционера Тодор Душанцалията. Събитието беше открито от председателят на читалището в селото Кристина Петкова. Вера Бойчева припомни на присъстващите живота и безсмъртния път, извървян от Душанцалията. Прозвуча и поемата на Иван Пехливанов «Сватбата нека почака». Заместник кметът на община Пирдоп Милена Мачканова и кметът на Душанци Златка Кънева положиха венец пред бюста на революционера. Цветя бяха положени от местни и регионални институции, сдружения и граждани. Последва представяне на книгата «Куприщенци в Египет. Масърлиете» на куприщенската учителка Райна Тотева. Редакторът и издател Христо Ковачев оцени труда като значим за историята и литературата. Авторката е изследвала архивни документи и исторически източници, срещала се с наследници на масърлиете, споделила ли са спомени и снимков материал. Самата авторка сподели, че представянето на книгата ѝ е именно в Душанци, защото в нея тя представя и масърлиете от селото, един от които е самият Тодор Душанцалията. В залата присъстваше и наследницата на масърлията от Душанци, Рашко Пейчев, Пепа Бикова. Тя благодари на авторката за сериозния изследователски труд и за възможността на читателите да се запознаят с миналото на будните и съселяни. Авторката Тотева получи цветя от председателя на Общински съвет Пирдоп Кристина Петкова, представителите на дирекция на музеите в Куприщица Светлана Мухова и Стоян Цоловски, приятели и ценители на писаното слово. Райна Тотева благодари на всички за интереса към нейния труд и благодари на научния рецензент доцент доктор Петко Христов и всички участвали в подготовката на книгата. Всички желаещи получиха безплатна книга от авторката с автограф. На 27 юни в Професионална гимназия по туризъм и хранителни технологии в Пирдоп се проведе заключително събитие по проект Еразъм Плюс цифрова трансформация на туризма в Европейския съюз и добри практики в професионалното образование и обучение за учебната 2023-2024 година. На събитието присъстваха директорът Павлинка Ценова, учители и ученици, участници в проекта, представители на община Пирдоп, директори и учители от училищата в района, партньори на училището Медии. Отбелязано бе, че в резултат на опита на училището в мобилностите по програмата е увеличен интересът на учениците към стажовете в чужбина, подобрили са професионалните си умения в европейски ресторанти, хотели и фирми, а учителския колектив е надградил професионалната си квалификация и методическата си експертиза. В рамките на този проект са проведени стажове, обучения и наблюдения в Малага, Испания и Брага, Португалия. В мобилността за обмяна на опит са участвали 13 учители и 24 ученици от 9 до 12 клас. Директорът Павлинка Ценова благодари на дългогодишните испански и португалски партньори. Присъстващите се запознаха с дейностите и впечатленията от мобилностите чрез специално изготвени видеоклипове.
директора Ценова връчи на всички ученици и учители сертификати за участие в проекта, както и тематични подаръци за спомен. В програмата на събитието бяха включени и музикални изпълнения и танци. Събитието завърши с коктейл. Веднага след това абитуриентите на професионалното училище получиха и своите дипломи за завършено средно образование. Утре времето ще бъде предимно слънчево и горещо. След обяд и вечерта ще се развива купесто дъждовна облачност, ще има краткотрайни валежи, грамотевични бури и градушки, ще духа слаб до умерен вятър от юг-югоизток. Вечерта вятърът ще започне да се ориентира от запад-северозапад, ще се усили и с него ще прониква по-хладен въздух. Минималните температури ще бъдат около 20 градуса, а максималните около 33 градуса. Това бяха новините за днес. От мен спокойна вечер.